И здравейте хора, аз съм Карл12 BG Gaming. Днес ще ви покажа 9 неща, които да правят в Майнкрафт. Обещах ви, че ще има клип. Аз го направих. Не знам, някой може ги знаете, някой може не ги знаете. Нека започнем с първото. Нали знаете, че не мога да мина през това място, ето не се мъча. Трябва да изчупа блоковете. Но ако сложим количката и се качаме в нея и даваме надолу, така може да минем през другата страна. Така може да си направите голяма стена с този блок, къде не се чупише. Забравям му името всеки път. Но може да си го направите така. Да си скриете някъде количката във вас и може да си минавате така. Нека да преминем с второто нещо. На второ място съм сложил това, че ако има зомби в количката, тя се вози, зомбито не умира от слънцето. Ето вижте, ако сложа обикновено зомби, ако сложа обикновено зомби, то ще умре. Ето, но ако в количка няма добре. Добре, нека да преминем с третото. На трето място съм сложил с портала там за Ендър Дракона. Извинявам се, малко съм настинал. И ето какъв е. Просто трябва да го направите и може да чупите. Сега ще ви покажа как. Само трябва. Ще спра само да ви го покажа по-бързо. И да, ето върнах се. Ето може да ги щупите, то не се... Ето може да ги щупите. То нищо не става на него. Ето, може да ги щупат всичките. И да, ето може даже така да ги щупите. Ето. И да си ги направите така. Както искате, можете само да го направя. Ето как се получи. И да, нека да преминем с четвъртото нещо. На четвърто място съм сложил, че на Minecraft Pocket Edition може да се махне главата на Сноумена, като вземете ножицата и натискате стригане и му махнете главата и вижте как изглежда. И да, и може да умре от дъжда, като го сложите на дъжд и той умира. Аз това го видях преди малко, защото валеше дъжд. И нека да преминем с другото нещо. Ето го и пето нещо, че като сме върху този блок, как се казва, забравям името всеки път. Когато сме така, ето вижте, че си стоя. Но ако съм така, падам. Не знам това бъкли, ето даже мога да се кача. Ама, направя така, не мога да се кача. Ама, тук може да слизам и да се кача. Не знам бъкли какво е. Нека да преминем с четвъртото, петото нещо. Не знам, забрах ги. Хайде. Ето го шестото нещо, че като сме така и вижте, че водата как е с честовете. Но ако отидeme до нея и скатърме нагоре, става като стълба. През честовете водата някак си излиза и може да се катерите. Ето. Не знам дали го знаете. И нека да преминем с седмото нещо. Ето го и седмото нещо.
нещо, че като има това купчето, където е лава, като сме върху него не взима демидж. Но ако сме върху него и сме клекнали, не ни взима демидж. Не знам дали го знаете. Аз го разбрах, като бях в лава. И опа, слушай купи. Клекнах така без да исках и не ми взима демидж. Ама ако се правим, пак не взима. И да, нека да минем с осмото нещо. Осмо място съм сложил, че ако така сме на лавата и отидем пред нея, нищо не става. Нали сме клекнали. Но ако седнем пак върху този блок и направим така, не взима демидж. И това е. Стойте. Тук няма ли вода? Ето пак ще ви покажа така като сме. И пак не взима демидж. Това е малко тъпичко, защото така може да умрете без да искате. Не намирам за малко черно вода. Нека да преминем с деветото място. На девето място съм... Опа! На девето място съм сложил с главата на Ender Дракона. Като сложите ръчка или бутон и съм надолу и тя се мърда. Ето как е. Много е готино. И ще се върна след малко. И тук ще приключим с този епизод. Много време го прави. Нещата. Вижте, като сте далече и гледате честовете там, не се вижда така се вижда, че ходите назад. Сега го загледах това. Да, ако ви харесва видеото, харесайте го. Абонирайте се. Вижте върху какво съм. Поне, моля ви, харесайте това видео, защото много време го правих и се мъчих. Плюс това... много време се мъчих. Това е. И нямах никакво време днеска да снимам. Но се сетих, че трябва да снимам, защото обещах вчера в другото му видео, че ще снимам. И много тъпо. Чао!